Уважаеми професор Белоев, уважаеми членове на академичното ръководство, уважаеми възпитаници на университета, скъпи приятели и колеги и всички съмишленици на Русенския университет Ангел Кънчев, изключителна институция, изключителен университет, много приятели и скъпи спомени имам в Русенския университет Ангел Кънчев. Единствено съжалявам, че днес не мога да бъда наживо с вас, да поздравя университета и неговото ръководство по случай 75 годишната на тази невероятна институция. Институция свързана не само с висше образование в България, но свързана и с хората, с техния опит, както на Русе, така и на целия Дунавски регион и отвъд. В днешното общество, което е пред огромни изпитания, било то свързани с последната криза на COVID, било то свързани предизвикателства с навлизането на дигиталните технологии или на климатичните промени. Мисля си, че този университет е един от малкото, които с усмивка, но и с много желание и с ужасно много труд успяват да преминат през тези тежки предизвикателства. И не случайно Русенския университет се наложи като модел за дигитално образование, който споделя не само в страната с своите партньори от другите български висши училища, но реално разпространява това знание и опит в много други партньорски държави, включително в страните от Европа и Азия, което наистина е прекрасно, че имаме един наш български лидер, който между всичко останало популяризира и България сред други държави. За мен е повече от очевидно, че университетът има изключително голяма роля за развитието и на град Русе, и на региона, но си мисля, че има още много какво да се направи и за това пожелавам от тук насетне, разбира се, много пъти по 75 годишни чествания за напред. Разбира се, много здраве, много търпение и най-вече на всички преподаватели, които в момента са изправени пред това предизвикателство, пожелавам много положителна енергия да се справят с трудностите, някои пъти недостига на време за почивка, но съм убедена, че те ще се справят и ще положат максималното нашите студенти, особено първокурсниците, да получат тези знания и умения, които им трябват в живота. На добър час, благодаря ви!